Честито на победителите. Благодаря на заместник министър Иван Кръстев. Ние продължаваме с следващата категория, която е една много важна категория – инвеститор в околната среда. Защо казвам важна? Защото победителите в тази категория ще бъдат номинирани и ще се състезават за европейските награди за околна среда на Европейската комисия, чието координатор за България е Българският форум на бизнес лидерите. Победителите тази вечер ще представляват България в надпреварата за най-престижното европейско отличие за социална отговорност към природата, която ще бъде връчена след 2 години през 2016 година в Брюксел. Нека видим сега проектите, които се състезаваха в тази категория. ЧЕЗ Разпределение България с проект за опазване на околната среда и биологичното разнообразие. Dundee Precious Metals Крумовград с проект за опазване на защитени видове. Екопак България със своя 3D Екопус, иновативен, мобилен, образователен център за разделно събиране и отговорност към околната среда и обществото. Есри България с разработването на онлайн карта за целите на кампанията на BTV да изчистим България за един ден. Мобилтел с дългогодишния проект МТел Екоград. Грант Софарма с проекта 80 засадени дръвчета. Спиди с проекта Speedy Goals Green Powered by Renault, с който компанията обслужва своите клиенти в центъра на София с новозакупените 20 броя електрически ванове Renault. С удоволствие сега искам да поканя тук при мен на сцената кметът на София госпожа Йорданка Фандъкова, за да обяви и победителите в тази категория. Заповядайте. Бих искала само да кажа, че тази категория ми е много скъпа, защото тя е много пряко свързана с нашата работа. Всъщност опазването на околната среда в големия град, това означава всичко. Това означава екология във всяка една от сферите. Това означава енергийна ефективност, чистота. Това означава разделно събиране на отпадъците, така че искам да поздравя, преди да разбера кои са наградените, всички, които участват в тази категория, да им благодаря от името на общината, от името на гражданите на София. Заповядайте. И да видим кого избра журито. За трето място в категория инвеститор в околната среда се присъжда на ЧЕЗ Разпределение България. Благодаря и за тази награда. Наистина за наша компания е много важно да се грижим за околната среда. Имаме капацитет, имаме средства и грижим се за изключително прекрасна част от България, Западна България със свои планини, с прекрасни места и Банско, Боровец, Стара планина. Просто бих желал да се тази част на България да остане колкото по-чиста, толкова по-добра за отдих и за туризъм. Не само за българи, и за чужденци, които дошли в България. Благодаря. Второто място да видим кой. Второто място в категория инвеститор в околната среда се присъжда на Есри България. Уважаеми дами и господа,
Искрено се радвам, че технологията геноинформационни системи и технологии отново получава признание. Благодаря за това, че тези иновативни зелени технологии, които ние наистина правим всичко възможно да бъдат в помощ на нашето общество, на нашата природа, тук намират тази оценка. Така както ние работим естествено и много други проекти за биоразнообразие, за натура, но на практика ние с BTV успяхме действително да помогнем на активните българи в България, точно да покажат своята активност, младите хора с използването на новите технологии, да почистим, да направим по-добра България. Продължаваме така. Изключително благодарим на BTV, работим с тях. Всичко за да запазим нашата страна по-добро място за нашите деца. Благодарим. И ние ви благодарим и да я пазим, не само да я чистим, си пожелаваме. И първото място, победител в категория инвеститор в околната среда, се присъжда на Екопак България. Благодаря много от името на Екопак и от името на господин Тодор Бургоджиев. Наистина страхотно признание за един невероятен и уникален в цял свят проект. 3D Екобус е на практика един 3D киносалон, само че на колела, който ходи от град на град, от село на село, от училище до училище и учи децата на едно единствено нещо, и това е отговорност. Отговорност към околната среда, отговорност към хората около тях, отговорност към самите тях, тук и сега, както и към бъдещето. И това е страхотно, защото в крайна сметка, преди да влезне в нечия корпоративна мисия, визия или философия, отговорността трябва да влезе тук в нашите сърца и колкото по-рано, толкова по-добре. Много благодаря.